Здравейте, пимпари! Показвам ви поредната геймърска конфигурация, която отива при наш клиент. Само че този път вместо да ви я представям, тъй като вие вече я познавате от последното ни видео, където ви представихме подобен билд за 1920 лева, само че беше с водно на Arctic Liquid Freezer 3. Този път е с изпълнение на Deepcool. В това видео всъщност реших да коментирам два от вашите коментари от последното ни видео, именно за подобен на този билд, където имаше два интересни коментара. Единият беше, че за тези пари може да се направи конфигурация с карта RTX 4070, докато тук имаме RTX 4060. Това означава, просто за сравнение, тази карта, най-евтините модели започват около 600 и нещо, 700 лева, а 4070 започват около 1300 лева, а тук цялата конфигурация струва 1920 лева. Така че това естествено не е възможно с изцяло нови части, каквото е положението тук. Другия подобен коментар е, че за тези пари може да се направи конфигурация, т.е. че клиента е купил конфигурация от наш конкурент за тази цена с 4060 Ti карта и процесор AMD 5800X. Това дори и да е възможно и да е така, това означава, че е направен компромис с всички останали компоненти. Това означава, че няма хубав баланс на конфигурацията и на компонентите вътре в нея, което за нас не е окей, за други фирми може би е окей, за някои клиенти може би е окей, но както казах, за нас това не е както трябва, това не е добре да се прави. Но за това мислим да направим скоро отделно видео, така че очаквайте.